Free fries when you get vaccinated? I got vaccinated. You're saying I could get this? These delicious fries? Wait a minute. But there's also a burger element to this? Let me check with Bill Neathart. Is it too early in the day to eat a burger? No. This can be breakfast? Okay. I want you to look at this and think about. Добре, де. Може да ми обясните как една велика държава, като Съединените американски щати, има такива идиоти в управлението? Какво беше това, което видях току-що? Вие нормални ли сте? Как по дяволите управлявате собствената си държава? Какво е това чудо? Повярвайте ми, погледнато отстрани не изглеждате никак добре. Този, между другото, доколкото знам, вече не е в управлението. Слава богу, отървали сте се от него. Обаче, хора, не допускайте никога повече полуидиоти или завършени идиоти да имат каквото и да било общо с властта във вашата държава, защото, вие сте най-голямата сила на света. Когато тази сила е в ръцете на такива олигофрени, повярвайте ми, това не е добре за човечеството. Останалата част от човечеството почваме леко да се притесняваме. Да знаете.